Добре дошли на тая, как да нарека, лекция, дискусия, информационен блок или каквото и да е. Аз съм Светлин Наков, се занимавам с програмиране, технологии, образование, обучение и такива неща от много години. И днеска съм си наумил да така, разкажа за дигиталните професии, тъй като тук сигурно сте хора от различни места, нали? От един университет ли сте? Не. Не, от различни университети и се занимавате с разнообразни неща, предполагам само, нали? Не сте само техникал студенти, може да има някой хуманитарен, някой маркетинг, някой е такъв. И да разкажа как всъщност IT, информационна технология и те наречения дигитален сектор се връзва с съвременния свят, в който живеем, защото предполагам, че всеки от вас един ден ще търси работа или някой от вас работят сигурно и това ще ви е полезно да се ориентирате, да добиете по-добра представа, защото в днешно време бизнесът се дигитализира в много елементи, разбира се, не всички, примерно. Има някои неща, които все още се правят по стария начин, нали? Все още има сервитьорки, които не са заменени от роботи, нали? Но това ще се случи, предстои. Пример дам, нали? Има професии, като продавач на зеленчуци, който все още не е робот, но и това ще се случи. Да, нещо много въплаша май с тия роботи. Има дигитални професии в маркетинга. Има ли някой от УНСС от нещо от тия в маркетинговите? Супер. Там по документи уча случай маркетинг, не знам какво е състоянието, но не съм чул най-добрите бляскави неща. Аз ще ви разкажа моята гледна точка. В момента маркетинг почти винаги означава дигитален маркетинг. Нали? Традиционният маркетинг с дайш своим билборче, ще облепим автобусите с това. Това го има. Но е все по-малък дял, нали? Все повече, нали, хората маркетират през телефони, през интернет, през такива канали, по имейл, по някакви фейсбуци, социални мрежи и така нататък. Та дигиталният маркетинг специалист е човек, който, една професия така, човек, който се грижи за маркетинг, да кажем, на даден продукт или услуга, прави кампании, прямо казва е цяло. Стартираме нов курс, имаме кампания. Другата седмица стартираме нова програма учебна, имаме кампания. За тая кампания правим публикации, правим във Facebook реклами, пускаме ги, правим в AdWords платени реклами, пускаме ги, организираме конференция, организираме три събития, посещаваме още училища. Нали, виждате, той се смесва с дигиталния свят и нормалния, защото, нали, не е нормално да живеем само в дигиталния. И всъщност тук се смесва маркетинга с дигиталния. И там вече са много подпрофесии или направления, например, дигитална реклама. Тия хора се занимават с банери, занимават се с Facebook реклами, занимават се с всякакви неща, които вървят по дигитални устройства. Примерно, в телефоните, нали, има приложения, които са с такива мрежи с ад и подобни. Та, общо взето, те се преплитат. Примерно, телевизионната реклама винаги идва заедно с дигитална реклама, която е от сайтовете на тези въпросните, нали, излъчватели. Примерно Нова ТВ си имат дигитална платена реклама по телевизията, но си имат и в предаванията и на сайта, къде ли не. И всъщност те там големите ги купуват на едни пакети, дават ги на едни агенции за диджитал маркетинг, ти агенции после ги преразпределят, продават ги на дребно, разпръчедосват ги, пазарят са, те излъчват, подготвят самото съдържание, т.е. какво ще излъчим, как ще го направим да е готино, как ще го направим да е кетчи, да хвани хората, да им направи, как кажа, да им привлече вниманието, да ги заинтригува, защото никой не обича да гледа реклами. Ние сме хора и ни пуснат рекламите и бегаме на някъде. Те се опитват да го направят така, че да искаме. Друга специалност и професия е SEO специалист. Това е Search Engine Optimizer. Не знам дали сте чували. Примерно имате сайт за дограма, да кажем, искате да излезете отгоре, защото като напише някой дограма София или дограма Бургас, примерно, да излезе вашата фирма, да получите поръчки, защото на времето, не знам ви кое е ЕГН сте, ама по моето ЕГН, на времето имаше и ни хартиени вестници с обяви, отваряш и търсиш дограма. Това беше начина. В един момент тия АОБГ и подобни, нали, знаете ги, влязоха в интернет и в един момент хартиените изчезнаха. Па не знам, може и да има по малките градове все още, но аз последните 10 години не съм търсил майстор, нали, по не дигитален канал. Или от приятели, или от дигитален канал. SEO специалистът всъщност вдига сайта нагоре, което не е просто някаква техника отива и там лъж Google, така беше на времето,
а е много бачка. Много писане на статии, създаване на качествено съдържание, завъждане на общност, ангажиране на тая общност да споделя, да лайква, да коментира, да шерва. Примерно, може би сте виждали игри, правят, нали, тук включи се в нашата игра, ще дам награди, ще спечели, ще ни иска, нали, така вличат хората да през техните канали, през тяхното влияние, да маркетират вашия продукт. SEO-то е нещо много, много тежко. Примерно, ако искате да излезете в сферата на хотели, самолетни билети и така нататък, пригответе между 10 и 100 милиона долара, нали, ако говорим за глобалната цена, толкова би трябвало да ви е бюджета, за да може да, така, да излезете на първа страница. Така, ако говорим за България, нали, хотел Бургас, много по-нисък ще бъде, защото е локал. Фейсбук маркетинг специалист, ние имаме такава длъжност в нашата фирма. Това са хора, които постоянно правят банерчета, пускат кампаниите, гледат какъв е респонса, какъв е енгейджмента. Ако не е окей, сменят друг банер и така. За една кампания се правят 20 на банера, 20 на текста и така нататък, защото има значение какво ще сложиш на картинката, нали? Има значение какво ще сложиш в текста. Има значение много неща, има значение в колко часа ще го поснеш и дали е точно по време на великденските празници, нали, или примерно сутринта рано в 3:40. И всички тия неща имат огромно значение. Има значение енгейджмента, дали ще успеш да запалиш хората да коментират, някой път има късмет и така нататък. Така че това е цяла професия. Ние имаме фул тайм хора, които само това работят. Подготвя банери, следи ги, действа ги, мери успеваемост, мери конвършени, защото целта на банерите каква е? Купи си. Нали? В нашия случай купи си курс. Нали? Защото ние в софту ни продаваме обучение. Продаваме курса, има безплатни, има и платени, ама те и безплатните, пак е купи си, запиши се на безплатен курс, пак е продажба, просто е на стойност 0 лева. AdWords, чували ли сте? Да. Това е на Google програмата, отгоре ето излизат и отстрани ни банерче, като търсиш Google, е много ефективна за някои отрасли и е много слаба за други отрасли. Примерно, може би ако търсиш дограма, може да свърши работа. Ако продаваш Coca-Cola, ами никой не търси Coca-Cola в Google. Нали? Не е релевантно и това не е приложимо. Така че всъщност диджитал маркетинг специалистът има един голям арсенал от инструменти и ползва различните инструменти според случая. При нашата аудитория е млада, във Facebook е и там това не е един основен канал. Нали? Друг основен канал ни е имейл маркетинга. Хора, които са били при нас, ходили са на един курс, ние се опитваме да им предложим и други курсове, защото те вероятно вече са запалени, подгряти, горещи. Както, нали, знаете, имаше там горещи клиенти, имаше такива заинтересовани, студени. Студени са тия, които не са чували за теб. Звънят ти по телефона, ало, искаш да си купиш дограма, твоята мама. И, нали, обикновено това се случва. Горещ клиент е някой, който се обаждал предния ден за прозорци, нали, и ти му звъниш, той, о, так му тебе търсех. Сега кога ще ми предложиш. За съжаление, фирмите за дограма са много на примитивно ниво и до този момент не са стигнали. Там обикновено отиваш, молиш им се, те казват, почакай, ела утре, сега не може, няма да ти пратя човек и така нататък. Чист късмет, ако си дигна телефон, това е друга тема. Копирайтинг. Това са писатели за уеб. Това е страшно популярна и практикувана професия. Значи всички сайтове, които искат да излизат добре, да имат добра репутация в дигиталния свят, трябва да пишат. Просто трябва да пишеш. Значи, кога си известен, известен си, когато другите знаят за тебе. Когато другите знаят за тебе, когато правиш някакви неща. Нали, ако си стоиш къщи и си четеш книжка, никой няма да разбере за теб. Обаче, ако организираш концерт за 10 000 човека, нали, другите разбират. Ако покрай този концерт напишеш 60 статии за 60 вестника, нали, увеличава се влиянието. Така че, да, няма тия статии някой трябва да ги пише. Ние, например, в софту, ние имаме едно момче, което само това му е работа. Пише статии по цял ден. За програмиране, за дигитални технологии, за Photoshop, за историята на Java. Имаме около 40 партньорства с медии и просто им пращаме. Медиите обикновено са хепти да публикуват нещо за образование, защото иначе трябва да платят на техен човек. Нали, разбира, техния бизнес къв е. Идват някакви хора на сайта на... Те знам, измислям си на News.bg, примерно, на сайта идват някакви хора. Що идват? Защото има съдържание, което е интересно. Те им показват реклами, взимат от рекламодателите, да кажем. Ние им предлагаме съдържание, което е за образование, което е интересно, да кажем, за един
една група от техните клиенти, те го получават безплатно, съответно на нас не дават възможността безплатно да го публикуваме в медията. Нали? А, ние печелим това, че ние споменаваме софтуни в това нещо, нали? То се натрупва. Като те споменат хиляда пъти, ставаш известен. Нали? Така. Ето, примерно, президентът е известен, защото всеки ден го споменават, примерно. Нали? Затова е известен. Не, преди да стане президент, беше ли известен? Никой не го е чувал. По никакъв начин. Честно. Поне аз не го бях чувал. Имейл маркетинг, това са спамерите. Сега така трябва да правим разлика между спамери и имейл маркетинг. Спама е следното. Отивам, намирам от някъде имейли на някакви хора, обикновено се продават. Тоест, може да си купите база с мейли. Отиваш, да, 100 лева, 500 лева и ти дават 10 000 имейла на някакви хора, не знаеш какви са. Това са студени мейли, те са много трудни за работа, защото хората не искат да получават това, което им пробутвате. Вие го пробутвате и, нали, те обсуват. И ви блокват, и ви звънят, и викат, тук ще те съря, трябва да ги проверяваш в регистъра. Другия момент обаче е по-интелигентния и по-истинския. Значи ние правим обучение и някакви хора идват и се записват на едно обучение. Значи на тия същите хора, деца идвали на курс по Java, ще им предложим след това курс по Android. Е, как ще го направим и по имейла? Нали? Ето ви много хубав пример за имейл маркетинг, който не е спам. В крайна сметка, ако ти си фен на, примерно, BMW и отидеш на сайта им, се абонираш за нюзлетъра, ти съвсем доброжелателно искаш да получаваш някакви неща. Те естествено ще се опитат да ти продадат някакви работи, защото това живеят. Нали? Ако ти се абонираш за нюзлетъра на BMW, ще получаваш и за гуми, и за чистачки, и за какво ли не. Нали? Това е положението. Затова много хора имат по няколко имейла, знаете, единия за спама, другия за реална работа, други пък си ги филтрират, трети си ги блокват, разни такива, като Google си ги така, правят нещата по по-умен начин, така че спама по естествен начин се филтрира, когато нямаш интерес и това е персонализирано. Иначе тук има една друга професия, която е продължение на имейл маркетинга и тя е хората, които автоматизират това нещо. Значи маркетинга може да се автоматизира. Пример. Идва някой човек и се записва за безплатен курс по програмиране при нас. Той влиза в някакъв софтуер, някаква система за маркетинг аутомейшн. Минават 3 дни и системата му праща. Здрасти, аз съм, примерно, Пепи, вземи ето тези материали и прочети, защото скоро започва този курс. Ако имаш въпроси, питай във форума. Минават 2-3 дни и според това дали човек е отворил предното или не, получава нов имейл. Здрасти, видях, че си направил или не си направил това предното нещо и сега ти пращаме едно видео от нашия там президент, не знам си кой, Пешо, който е много велик и ще ти разкаже какво се записал. След това ти праща нещо друго и това се нарича ангажиране, защото колкото повече време един човек вложи в това да прави някакви действия, с теб толкова по-лоялен ти става. Представете си, нали, вие сте ходили 4 пъти на танци, има голям шанс да отидете 5 път. Много по-малък е шанса човек, който никога не е ходил на танци, да започне. Нали? Така. Това е историята. Значи, някой от вас се записва на курс по програмиране и забравя. Ние му пращаме един имейл, втори имейл, трети имейл, четвърти имейл. Това пак част от имейл маркетинга и ние го ангажираме и то му става съзнанието по-важно и по-важно и по-важно, шанса да се откаже, след това е много нисък и ще каже, аз един месец решава задача, сега ми искат 50 лева за приемен изпит, и ми ще ги дам, нали? Няма да го откажат тия 50 лева, ако беше в началото, дай 50 лева и ще видим дали ще учиш, нали? Дай 50 лева и ще разбереш за какво, нали? Както често се случва, нали? Първо си купуваш продукта и тогава разбираш дали ти върши работа. Да. Това искам да разкажа. Жа? И последното, което съм си намислил за дигиталния маркетинг, това е e-commerce специалист. Значи e-commerce, какво значи? Хората имат магазин. Сигурно от вас си мислят много лесно, човек се отваря един онлайн магазин, продава и живота му е лесен. Нали? Истината не е така. Магазините, които продават, са много малко. Значи има хиляди магазини и от тях има едни 20 дет продават. Примерно eMAG. eMAG продава. Ма продава здраво. Нали? Той е агрегатор за магазини, може би го знаете. Нали, има и други, които са в определени ниши. Кажем, Laptop.bg продават. Те са много време, инвестирали са в дигитален маркетинг, имат сигурно 10 човек, които занимават с всеки един аспект на ето тези неща.
Защото ако някой си купил лаптоп, после здрасти, купи си новата мишка. Здрасти, купи си тон колонки и т.н. и т.н. Нали, имейл маркетинга, след това го преследва във Фейсбук. Те са доста навързани нещата. Примерно някой път, пробайте някой път да отидете на един магазин за скъпи фотоапарати, на такива по 5-10 хиляди лева, и просто поровете се, потърсете из Google насам натам. След това две седмици ще ме преследват, обещавам. Направете си експеримент. Сега ще кажете откъде ме знаят. Знаят ме. Знаят ме с кукита. Знаят ме, знаете ли как? Вие в Фейсбук обикновено сте логнали. Логнати. Никой не се логалтва, като се затваря Фейсбука, нали така? Значи Фейсбук знае кой сте. Аз съм собственика на фотоапарати БГ, да кажа. Слагам едно парче код от Фейсбук, в което траквам потребителя. От там нататък, всеки, който ми влезе на сайта на фотоапарати БГ и е логнат във Фейсбук, аз знам кой е. Не, че Фейсбук ще ми дадат тази информация, но аз мога кажа на всички, които бяха последната седмица на моя сайт, им покажу тази реклама. И понеже фотоапаратите са скъпи, там печалбите са големи, може да е 1000 лева един. Значи, ако ти печелиш от продажбата на един апарат, дето струва 6000 лева, 1000 чиста печалба, нали? Представи си колко би инвестирал в това да си преследваш клиенти, докато купя. Много. 50, 100, 20 минимум долара, нали? Ако продаваш нещо, което струва 20 лева, ти не може да имаш бюджет 100 лева за реклама, за един клиент, нали? Разбирате. Тъй към мърса, общо взето, всичко останало го включва. И мен ми се иска да го минем малко на дискусия, защото аз мога ви говоря цяло. Другите неща, за които съм говорил, са други професии. А имате ли въпроси за маркетинга? Въобще някой от вас иска ли да се ориентира към нещо такова? От нещата, които говорих, има някой? Пробвали сте нещо да работите или някои от тия неща? Да, доста силно. Особено на академия за гражданско образование от студенти при нас, студенти ученица ги учим в правни тематики. Много е работа с Facebook, точно специалисти и основно с AdWords. AdWords не се оказа толкова успешно, но после го разбрах. Facebook, да. Facebook обаче и Instagram беше другото, което... Instagram-а, да. Instagram-а набира скорост пред по-малко, да ги наречем. Ами... То много зависи, нали? Това е много интересно. Това е маркетинга всъщност. И това би трябвало да се учи в УНСС, нали? Надявам се някои от вашите преподаватели наистина това да научат. Някои може би не са чак толкова добри. Има микс в държавните системи. Ние си направихме даже цяла академия за дигитален маркетинг и бих ви препоръчал на всички, търсете алтернативата на официалното образование в тая сфера. Защо? Защото тия неща много бързо се променят. То го нямаше. Значи, за да влезе една специалност и там предмети и т.н. в един държавен университет, те трябва да съберат едни хора. Да видят, трябва да имат професори, които да преподават това. Професор по дигитален, по Facebook маркетинг, не вярвам да има. Защото няма откъде да се появи. Те трябва да имат професори, тия професори трябва да ги назначат. След това трябва да предложат програма, тя се гласува и след една година влиза. След една година влиза, обаче е планирано в четвърти курс да се учи това. Значи след 6 години. Значи те сега решават какво ще учите ви след 6 години. Няма как да е адекватно съдържанието. Сега някои са по-гъвкави, просто обяснявам, защото много съм се сблъсквал с тази система, нали? И това беше причината да се направя алтернатива на държавното образование. Ние го наричаме, нали, софтуерен университет, но то не е университет, то си е фирма. Фирма за обучение, практически. Нали? Не сме ВУЗ, защото това... Не искаме да влизаме точно в тези игрички с законовата акредитация и всичките му тъпоти. Добре, да ви поразкажа тогава за още няколко професии. Кажи. Аз да попитам дали е възможно подобно на вашата там организация, софтуер, да се направи нещо само, че с точно инженерните неща. Лека по лека. Значи това, което сме планирали, едното, нали, са програмиранията, тях ги владеем доста добре от години. Второто е дигиталния маркетинг, направихме, нали, едно разклонение. Направление за дигитален маркетинг и всички тези неща ги учим доста сериозно и задълбочено. Смисъл, ти имаш 8 занятия по Facebook маркетинг плюс проект, в който просто трябва да изхарчиш 50 лева за кампания, нали? Или нещо от сорта. Може да са 10 лева сетап. Оттам нататък сега есента стартираме за креатив. Това са всичките му графичен дизайн, анимация, 3D, веб дизайн, нали, на сайтове, юзер експириенс и така нататък.
От януари или ако не успеем по някое време до година, ще има за системни администратори. И приоритета откъде идва? Ами идва от пазара. Тоест, ако се търсеха трактористи, щяхме да направим за трактористи, ама не се търсят. Това е истината. Не се търсят. Отворете обявите. Ако се търсят обаче системни администратори, IT специалисти, мрежари и такива, ами търсят ли се? Търсят се. Нали? Сигурно сте отваряли фирмите за работа. Търсят се програмисти и телефонисти. Долу-горе това е. Аз така ги наричам. Нали? Това са тия кол-центровете, знаете, телефонисти. Сега, някои са с по-високи, нали? Умения, някои са просто дигаш телефона, четеш това оплакване и му прочиташ изречението, роботи. Нали, това е най-ниското ниво, по-високото ниво вече мислиш. Защото напоследък излезе нещо друго, да стане някой пост-вайрал, така да се каже, използват да качат нещо в Reddit, най-гаки подобни, за да се достигне. Това работите ли го приоритет от вас? Супер е! И просто е много трудно. И честно казано, обикновено става случайно. Да. Ако можеше някой да прави вайрал постове всеки ден, щеш да е най-богатия човек на света. Просто не става лесно. Да, вирусния маркетинг и част от всички тези неща, най-вече от Facebook маркетинга и от, не знам, ако щеш копирайтинг, може да напишеш нещо по толкова интересен начин, че всички да го споделят. Сигурно бяхте видяли на Ивайло Пенчев писмото към медиите, нали? Което си ги псуваше на майка, дид в прав текст, нали? И всички го публикуваха, абсолютно нямаше човек, който да не го е чул, нали? Друг е въпросът, че то беше човек с висок авторитет, нали, известен, комбинирано с силно послание, нали, по интересен начин. Еми, пример за нещо, което става вайрал, да, но това е, как кажа, висше пилотаж, нали, да успяваш да правиш такива неща, които енгейджват. Примерно аз какво бях направил? Бях направил безплатни курсове по програмиране в 28 града. Съвсем истинско. И как хора, помогнете, споделете, нали, това е важен проект, кауза за България. Не само това направих, ами направо направих директен мейл до 1500 студента, хора, помогнете, имаме нужда от вас. И това нещо достигна рич 100 000 човека. 100 000 човека за една седмица, нали, което си за българските мащаби си е добре. Като все пак това не е Coca-Cola и, нали, Big Brother, това е все пак за интелигентна млада аудитория, нали, която всъщност целият този сектор е не повече от 7-8 хиляди. Ние сме достигнали до 20% от тях, да кажем. Добре, такива неща иска да ви разкажа. Другите неща, професии, те са малко по-за програмиране. Тук знам, че има някои в залата, де се интересуват. Те са там програмист, което се води по-ниското ниво. Нали? Софтуер инженер, това е човек, който прави софтуер, той програмира, рисува графичен дизайн, прави софтуерни архитектури, дебъгва, тества, деплойва, мейнтейнва, развива и управлява проекта, т.е. прави нещо повече. И това са професиите, които много се търсят, добре се плащат, но е трудно. Значи, за да стигнете джуниор ниво, се трябва поне една година по 8-10 часа на ден учене или съответно 2-3-5 години по по-малко, нали? Трудно е. Това е положението и по-скоро е обем. Не е толкова трудно, но е обем, нали? Примерно, ако професията таксиджия може да я освоиш за няколко месеца, нали, със вземането на книжка, или да кажем готвач на ниво да режеш салати, може да за една седмица да станеш, тук подобно, само че времето ти е 2 години или една година. Минимум. Абсолютен минимум една година. Сега, който ви казва, тук е един курс за 3 месеца ще станеш програмист, има и такива случаи, но човека преди това 5 години се е занимавал в училище, нали, така любителски. От нулата за 3 месеца не се става програмист, дори ако не спиш. Просто невъзможно. И така, друга професия много честа, това е второто в търсенето в софтуерната индустрия, QA инженер. Това с хората да търсят бъговете. Значи те разцъкват софтуера, само че не е на случайен принцип. Ами, всяко едно бутонче, всяка една формичка и търсят грешки, търсят проблеми, търсят бъгове, търсят щупено, докладват го в едни бъг тракинг системи и след това от тези системи, нали, програмистите взимат грешките, приоритизира ги някой от техния началник, оправят ги, QA-те наново тестват и така нататък. Това е ниското ниво. Manual Testing Engineer Robot. По-високото ниво е, това са програмисти, които пишат софтуер, който автоматизира тестването. Който отива и казва, отивам в тая форма, въвеждам това, въвеждам това, въвеждам това, натискам клик бутон. И това е програма, която е цикърън,
и това се изпълнява. Защо се прави това? Защото много често като правим софтуер, въвеждаме нов фичър и той чупи някакви стари, които са работили преди, които са на друго място. И ако нямаме автоматизация, не може да правим добри продукти. Всички големи сайтове и услуги и така нататък имат автоматизация. Абсолютно всички. Като фаните, нали, новинарските сайтове, мините през всичките софтуери там за телефони, за да кажем Word, Excel и подобни, всичките имат автоматизация на тестването и знаят, че като пуснат новата версия, старите неща, които са работили, продължават да работят. Админ или системен администратор, това са едни същества, дето обикновено идват нощ на време, не бръснат и не къпане, миришат на алкохол, жулят бирички и пишат едни тайни неща на една текстова конзола. Хакери. Да, и си говорят на неразбираем език. И така нататък. Това нещо пак отива към програмиране, между другото. Всички професии от софтуерната индустрия отиват към програмиране. Доскоро админа си беше отделно същество, сега вече обаче админа обикновено желязото не го вижда. Значи, голяма част от админите, те не виждат желязото. В смисъл, при него няма сървъри. Той е България, дейта центъра му е в Канада. Аз познавам много такива. И единия вика, какво правиш? Ами вика, стопанисвам тук 40 000 сървъра. Къде? Сами в Охайо. Това работи човека. Стопанисва 40 000 сървъра с яко автоматизация, т.е. той програмира или автоматизира администрацията на тези неща. И вика, имам там две човечета, които като ми изгори някой хард диск го сменят, като ми пад някой сървър го подменят и това е в дейта центъра. То си е услуга там. И всъщност на тях пък им е по-лесно да наемат българин, да му плащат, нали, ниска американска заплата, отколкото да вземат местен, който го няма. И който ако го намерят, трябва да платят тройна на нормалната българска. Много се работи за това. Има една нова професия DevOps, може да сте я чували. Developer Operations. Това са програмисти и админи нещо по средата, които занимават с деплойване там на някакви клауд архитектури, автоматизация и т.н. Сега малко за хората от УНСС. Има една професия IT консултант, която значи всичко. Значи човек, който прави нещо с компютри. Общо взето. Сега много хора си мислят, че консултантът е да даваш акъл. Това не е така. Консултантите бачкат здраво. Това не е. Идвам за 5 минути, пас по $100 на час, нали? Говорим си и ти ми даваш пари. Това може би при психоаналитиците и там тия го има, но при консултантите това означава консултантът е да ти даде акъл как да го направиш и да ти го направи основно, пък ти да си го довършиш. Примерно CRM система. Това е система, в която си държиш всички клиенти, всички разговори с тези клиенти, на кого си се обаждал, какво си казал, какво си се разбрал. Примерно представете си, обаждаме се на някой и му казваме, другата седмица ще чуем. Супер! И това си го помним. Обаче, когато са 8000 клиента, какво правим? Можете ли да помните за 8000 човека, какво сте си говорили за 3 години назад, какво е искал той, какъв му е бил проблема и какво сте му предложили, нали? И т.н. Тоест, това в един момент, когато станат много клиентите, представете се една логистична фирма, която пренася товари в контейнери с едни тирове. Тя има, да кажем, 80 000 клиента. 80 000 клиента. И трябва да знае за всеки от тях той какви нужди има, какви предпочитания и т.н. Какво си говорили? Какви отстъпки има, какви цени има договорени и т.н. И менажирането на това нещо стават CRM специалисти, това си е професия, има CRM системи, например Salesforce, много известна и така. Какво значи ERP? Enterprise Resource Planning, това са системи в предприятията. Примерно производствените предприятия имат manufacturing система, която там следи колко материали са влезли в складовете, какви са наличностите, производствения процес, докъде е стигнал, качеството, продажбите, процесите, камионите, цялата тази история. Представете си компания като Coca-Cola да се организира, нали, 20 завода да работят в синхрон, да не произведе повече кола отколко трябва, да не остави колата в склада да се развали, да не се стигне до там, че няма бутилки, защото не си я поръчал и защото какво пуска било доставчика на бутилки и т.н. И всяко едно капачка, която минава по точната лента, нали, да влезе в системата информация, че е минала там. Това е такава професия, която един живот не стига да изучиш
И добрите ERP специалисти, има хора, които взимат по 2000 евро на ден. В България, като говоря. Има такива. Да, в България. SAP BI, примерно, или SAP Co. Даже не сте ги чували тия думички, защото той има трима, нуждата е от пет. В смисъл, тя е много... Нали? Ако трябва, примерно, 10 000 Java програмиста, това е нуждата за България, нуждата от определен вид ERP специалисти е 5 души. И ще отнеме 10 години да се научиш. Да работиш, да кажем с SAP. Това е нишови са, много скъпо са платени. Интересна индустрия, а за да станеш такъв, трябва да инвестираш много пари. Защото няма къде, няма видео в интернет, трябва да си отидеш на курс, който струва 8000 евро. Първото ниво е още толкова второто. Да, да не бъда шашкам. Другия вариант е отиваш в една фирма и ставаш стажант и за 10 години се научаваш с правене и с помагане на дъртя там шеф, който ги знае нещата. Това е втория вариант. Аз познавам такива хора и наистина много тясна специализация с много високи заплати. Чували сте за BI? Business Intelligence. Това с хората да правят отчети, репорти, предикшени и подобни. Има ги особено много там, където има много данни. Примерно представете си верига супермаркети като била, те имат BI и те правят разни неща от сорта на дай да видим тренда на ябълките. А, тия не са харчат, ама са харчат само фруци. Нали, и разни такива аналитикс и неща. Това е когато имаш много данни, да извличаш от тях полезна информация, която им трябва на шефовете. Най-шефът ти казва, кажи ми сега най-търсения продукт по Велик ден в Плевен. И ти след 3 минути трябва да извадиш този отчет. Ако нямаш BI система, не можеш да го направиш след 3 минути, може да го направиш след една седмица, което е безсмислено за това шеф. Та, цяла професия си е пак си е нишова технология, има 3-4 фирми в България, които с това се занимават. Търси се, но не толкова, колкото програмисти и QA. Следващата професия, за която иска да ви разкажа, е бизнес анализатор. Това е човек, който стои между клиента и техническия специалист. Вен, когато има някакъв проект, има изисквания. Това въобще не само в програмирането и компютърния свят. Представете си, ако ще си строите къща, ви отидете при един архитект, почвате му говори. Тук такава е, искам на 2 етажа, на 3, тук това е от тук, от юг тия прозорци, ама тук фъншуя, лявата ми стая трябва да е такава. Нали? И той да слуша и предлага, нали, някаква скица. На първия момент няма ти предложи нещо, което ще работи 3 седмици. Нали? И това е анализ на твоите бизнес изисквания, а вече имплементацията. Той е човека по средата. Ти не си говориш с майсторът на лива бетон, ти си говориш с междинното звено. При програмирането и софтуера, анализаторите на изисквания, обикновено са едни момиченци, много такива комуникативни, и те се занимават с това да си говорят с клиента и да го преведат това на езика на програмистите. Изходът от тяхната работа са някакви картинки. Рисуват тия екранчета. Долу-горе ще има едно екранче тук с тези неща, едно екранче с тези неща. Нали, аз мога да ви покажа даже един пример от съвсем скоро, долу-горе, какво може да изглежда. Ако говорим за уебсайт, това не е това обаче. Ако говорим за уебсайт, примерно изискванията могат да са нещо е такова. Това е изхода от тяхната работа. Само че за да стигне до тук, нали, човека и да ви нарисува долу-горе какво ще има на сайта, нали, той е бачкал много и си е говорил много за клиентите обикновено първо не знаят какво искат, второ приказват глупости, ще си говори за жена му, за сина му, гдето че в Англия, тънтатък, нали, ти трябва да отсееш тази информация и да кажеш добре какво ще има и той викам, ти сега, ти си специалиста, кажи. И тогава ти трябва влезеш да мислиш вместо него. Това е. Бизнес анализатора мисли вместо клиентите и вместо програмистите. Това е неговата задача. И го измисля по такъв начин, че да стане. След това минава дизайнера. Не ли го видяхте това грозното оранжевото? Е, някой трябва да направи да стане на сайт, да стане нещо, което е използваемо. Това е пък дизайнера. Значи има много професии в дигиталния свят. Нали? А често пъти хората в малките фирмички комбинират по няколко професии.
Тоест една малка фирма, тя си има програмисти, обаче няма пари за дизайнер, има един дед малко повече разбира от дизайн, нали, и Роби взима картинки от тук, от там иконки, сглобява и прави нещо, което е не е професионално, но за този бюджет си е супер. Аз ще ви дам пример, нали, в момента аз съм си правил сайта на фондацията, имам една фондация за софтуерен университет и ето, той е дизайн. Всичко съм си го правил. Снимката съм си правил с телефона от нулата, слайдера съм си го правил аз, текстовете съм ги писал. Значи текстовете съм ги писал аз, ролята копирайтер. Правил съм си снимките, ролята, нали, фотограф плюс обработчик, защото тия картинки са обработвани, тия цветове не излизат сами. Телефона не вали тези цветове, повярвайте ми. С телефона снимам, все това. Това нищо професионално няма в това. Това може би и не личи на моменти, де. Оттам нататък съм бил сайтаджия, инсталирал съм WordPress, след това съм бил фронтендър, писал съм CSS, защото някои неща излизат на криво. Нали? И примерно ето това нямаше, е тези неща нямаха отстрани контур, нали? И трябваше да го добавя в CSS-а. Оттам нататък съдържание, проекти, иконите съм си ги търсил в интернет, тук съм си търсил плагини за не знам си какво. И вижте ли, всъщност те са... преплитат са професиите. И това е при един много лесен проект, в крайна сметка на сайтче. Това е много лесен проект. Представете си, проекта да е да организираш производството на медицинско оборудване в Siemens. Тоест не в Siemens, в някакво предприятие, което от Siemens е продукта, производител е някакъв завод. И да управляваш работа на 200 човека с мултимилионен бюджет. Тия проекти има и всъщност там вече анализаторите на изискванията са при армия от 8 човека, които само това правят. Говорят с клиента и го превеждат на езика на това. Чували сте за Data Science? В България, пример, тук от наоколо. Вистеон, една фирма от среща се намира в сградата. Те правят, работят за автомобилната индустрия. В момента имат проект за self-driving cars. Какво правят Data Science специалистите там? Подготвят данни, по които алгоритъма за каране на коли учи. Демек гледат едни филмчета как някой кара кола и казват, тук има дърво, тук има знак, тук има пешеходец, тук има не знам си какво, за да може алгоритъма да се научи на тези неща и после да не ги блъска, кажем пешеходците, да оцелва пътя. Това се прави в България. Иначе Data Science е много широко понятие и това е науката за анализ на данни, която е свързана с машин лърнинга, това е вече към роботиката и към това. Само да упомена, че все още мислящ робот няма. Има роботи, които наподобяват човешки действия чрез статистика. Тоест, те знаят, що зави надясно, ами що другите коли и те завиват надясно. Долу-горе това е принципът, по който работят колите. Защо тук спря? Ами защото когато има нещо пред теб, се спира. Само че той не знае, че има нещо пред теб, той там невронната му мрежа сметнала, че в това състояние попада, защото има твърде много бяло отпреде и изпира. Даже има такъв проблем в момента в self-driving car, че те не могат да обяснят защо са взели дадено решение. И ако умре някой, те няма да могат да обяснят кой е виновен. Производителя, алгоритъма, шофьора, той, който е дообучавал колата, защото нали, те колите се учат и се адаптират, както в Gmail има спам филтър, ама викат, кайте, това е спам 7 пъти, то почва да става спам, въпреки че не, нали? В смисъл, адаптира се. Та Data Science е много голяма наука, там е статистика, математика, тежко е. Ниското ниво, нали, го казах. Гледай картинки и кажи това, нали, знак. Има такива хора на заплата в Вестион, тук, през съседната сграда. Добре, и още няколко неща, аз не знам колко време имам. Имам още някакво или нямам. От дигиталните изкуства, да ги наречем изкуства, тук е преплитане на арта с дигиталния свят. Значи това е едното архитектурен визуализатор, виждали сте го, всички строеж, дед ги правят, рисуват едно красиво нещо, после го построят и няма нищо общо, нали? Виждали сме го. Работят с AutoCAD, ArchiCAD и такива неща. Аниматорите, всички... Виждали сте по филми, реклами, сложна професия, обикновено отнема много време, за да направите така 2 минути филм, работите един месец, много е тежко. Пак зависи колко готови неща ползвате, колко е сложно и така нататък, но това са сложни работи. В рекламите ги правят, къде ли не е анимации, но пък е става готино, нали? Става нещо, на което искаш да кликнеш. Шава, върти са, нали.
Web дизайнер. Това са хората, които рисуват сайтовете. Сега да не се бърка с фронтендър, това са хората, ето от картинката, правят жив сайт. Ще някой може да даде скриншот на това, ама от скриншота, от картинката до сайт, който работи и като кликнеш на новини, излизат новините, нали? Си е някакво време, което трябва да се отдели. Те са арт хора, те се занимават, тук е свързано много често с графичния дизайн. Значи графичния дизайн прави принт дизайн. Визитки, брошурки, нали, ония дето ви ги пъха в пощенската кутия, сигурно ги знаете и ги мразите много. Тя дето ги има на входа на супермаркетите, някой ги рисува, нали, и ги прави по интересен начин. Всичките опаковки там на вафлички, кафенца, чашки, етикетчета, това е графичния дизайн. Това е по-стара професия, има е от много време. Аз си спомням времената, когато се правеше без компютър. На мен баща ми беше художник и рисуваше табели на магазините. Отива и пише обувки. Нали, примерно и рисува една обувка с блажна, с боя. Сега, нали, в днешно време това би било много смешно. Отиваш на рекламна агенция и споръчваш табела, на която пише обувки, нали. Те я печатат на един принтер и отиват и я завинтват там. Но тогава не се правиш така. Тогава отиваш, купуваш ламарина, вземаш заварчик или заваряваш, за да залепне там, боядисваш ламарината, изчакваш да изсъхне, след това рисуваш буквите, след това взимаш боя, изрязваш буквите, имаш шаблонче, т.е. имаш картон с дупки. Буквата А с дупки и я тамполваш. Аз с това съм го работил при ногти, при 20 години си. Помагал съм, де не съм бил голям майстор на това. Оттам нататък около веб дизайна има UX специалист. Това е една много трудна професия и много рядка. Много малко хора го могат. Това е способността да направиш нещо така, че да е удобно. Ужасно трудно е. Невероятно трудно е. Много пъти сигурно сте попадали на софтуер, дето има нещо, но не може да намериш. Нали? Повечето софтуери са калпаво направени. Нали? Това е в класическия дизайн, нали, в инженерството се нарича ергономика. Да направиш, примерно, колелото по такъв начин, че спирачките са на удобно място. Примерно. Направиш автомобила по такъв начин, че човека да не търси как се отваря стъклото, а се сети сам. Нали? Това е ергономика. Това нещо, пренесено в дигиталния свят, се нарича User Experience, UX. Тия хора са много скъпо платени и ги има много малко. В България има сигурно 20-30 добри такива и всичко на всичко сигурно 100 някакви, които са калпали повечето. Да, това е наистина да правиш сайт, който е много добър. Не просто добър, не просто красив. Между красив и удобен има огромна разлика. Може да е красиво нещо, което не работи. Нали? И за всяко едно изделие го има, много сложна професия, но повечето хора, тия трите обикновено си вървят заедно. Добрия график знае къде се разполага, какви цветове да сложи, така че се вижда, знае, че червеното означава грешка, че зеленото означава окей. И т.н. и т.н. Че трябва да са на едно и също място изхода, не на първата форма изхода от ляво, на втората и от дясно. Нали? Бек бутона винаги на едно и също място в един телефон, във всички приложения повсеместно. Едкия неща. И там вече дизайнер на взаимодействието е много близо с UX, Interaction Designer. Интересна професия, тъпото е, че не се учи никъде. В смисъл, взимаш си курсове по интернет и учиш. Сега ще кажете откъде, ами всичко, което ви трябва към днешна дата за работа в дигиталния сектор, го има на курса. И с две думи ние сме абсолютно излишни. Но хората не знаят, първо хората искат наживо, хората искат някой да им държи мишката с ръчичката и да им покаже, нали, което и аз го искам. Честно да ви кажа, сигурно мога да се науча играе танци по интернет, ам бих ти шел наживо някакъв файн за ръчичката и кай, не така бе, светло. Предпечат, това е стара професия, всичките дят правят вестници, списания и така нататък, това вече не е нещо сложно, това се говори вече в секцията почти компютърна грамотност, нали? В смисъл, в училище се учи как да направиш плакат за събитие, нали? И такива неща, ами слагаш картинка, гледаш да са съвместими световете, да има контраст, най-важното да е седри букви, по-важното да е с по-малки, да не съчетаваш повече от два шрифта, защото има там серифни, не серифни и т.н. Та, най-важното послание към вас ми е: изберете си професия, която ви кефи. Ето, при мен ма кефи да говоря пред хора. Но мен не ми е забавление, мен не ми е бачкане това нещо.
идвам, говоря си, хората се кефят, слушат, отговарям си на въпроси и даже ми плащат за това. Нали? Случаят точно не ми плащат, защото аз го правя за кеф, нали? Но има хора, които плащат да ме слушат. Това е професия, която те вдъхновява. Как ще разбереш коя е за теб? Ми пробвай различно. Пробвай. Не е нужно да учиш 6 години архитектура, за да разбереш, че не е за теб. Можеш просто да отидеш на един семинар и да видиш какво е това. Да отидеш в... да пробваш да направиш една Facebook кампания и да видиш, ами, това кеф ли е та? Примерно аз се изприщвам от цифри. Не мога да разбера как съществуват счетоводителите, нали? Но съществуват. Има хора, които не им е гадно да смятат някакви неща. Аз ако броя една пачка от 100 банкноти, обикновено бъркам. Има хора, които не бъркат, нали? Просто трябва да намериш това, което е за теб. За мен тия някои професии са несъвместими. Мога правя много от изброените, повечето около дигиталния сектор. Истински ма кефи да програмирам и да преподавам и с това съм си избрал. Сега не всеки има шанса да прави това, което го кефи, нали? Някои кефи да пият бира. За съжаление, не е търсена професия, нали? Намери професия, която вдъхновява, но която и да се търси на пазара. Това е много, много, много важно. И типичните хора идват и казват, аз тук искам да стана програмист да правя игри. Дали, ама търсят ли са игроправячи? Отговорът е не, не се търсят. Да, интересно е, да, готино е, забавно е да играеш, обаче такива хора не се търсят. Затова стани, нали, Java Developer, защото е отсреща има една сграда, лето чака още 2000 човека да влязат вътре Java Developer. Там има сигурно 15 Java фирми. Нали, едната. Само една от тях е 800 души. Само едната. Пример ви давам, така че изберете си нещо, което те кефи и което се търси. Това е моя съвет, послание, ако ви остане нещо днеска, сигурно ви останало и друго от информацията и вече ставаше за тази професия, защото, окей, кефита, то обикновено, ако те кефи ставаш, обикновено е така, т.е. ако едва ли ще те кефи да правиш нещо грозно и да искаш да станеш дизайнер, не може да оцелиш 2 пиксела, нали? Правиш нещо отвратително, обаче те кефи, значи тук нещо има, няма синхрон. И такива хора има, но обикновено, когато те кефи, те вдъхновява, ти го правиш с голямо желание и влагаш много повече от стандартното, нали, дето се вика вкъщи си мислиш, докато си правиш нещо друго, нали, как да го направиш. Аз така съм с програмирането, нали, от малко, от четвърти клас съм почнал да програмирам и стоя и една задача не мога да я реша, мисля, пътувам на някъде, хрумвам и нещо, прибирам се, написвам го, не става, пробвам друго. И така съм прекарал, да кажем, 10 000 часа в програмиране и съм станал добър. И после съм тръгнал някакви други неща, нали, защото в един момент, като станеш много добър в нещо и ти омръзва. Но трябва минимума, нали, за старта, според мен, 2-3 000 часа, 10 000 часа за станеш добър, прямо добър, не знам, шофьор, добър майстор на мебели, нали, 10 000 часа правиш мебели и ставаш добър. И тогава казваш, какво ще ставам? Ще ставам менеджер, предприемач, ще правя фабрика за мебели или ще си го продължавам, ще го работя, втори вариант, или ще сменя, ще продавам автомобилни гори. Та това е. Сега тук минутките за реклама ще ги изпусна, вие сигурно се знаете. Да, ни сме една от добрите места, където може да учиш дигитален маркетинг. Ако искате, учете при нас, ако искате, учете от някой друг. Моята препоръка е извън университет. Защото университетите в тая част не са добри. По мое мнение. Също е за програмиране и IT. Пак, търсете академии, курсове, онлайн, стаж някъде, където, нали, в щатите, между другото, е наобратно. Тук е някакъв абсурд. Идва някакъв хлапак, дето не може да сметне 2-2 и иска да му плащаш за това, че е стажант. Хора, не е така. В щатите ти си плащаш за правото да си стажан. Те те учат, ти губиш време на хора, да взимат високи заплати. Нали, аз, например, един път съм взимал стажанти и те си инсталираха игрички и почнаха да играят. Нали. Изгоних си ги с шутове. Нали. Те дойдоха, ама тук да ми подпишеш, че ми искат от училище. Нали, я да е дал едни пари, как ще слуша и ще изпълнява. Така че тук малко обърната историята и, нали, много хора са така с грешни очаквания. Аз тук, нали, съм много добър, ще постъжувам малко на 5-6 лева. И после, нали, ти какво знаеш? Ами,
нищо, учил съм в УНСС. Или сега и в УНСС има силни хора, нали? Има силни преподаватели, но в повечето случаи това не е достатъчно. Нали? Просто не. Това ми беше посланието и се надявам да имате въпроси, да мога да бъда полезен, да мога да... Не знам, да вдъхновя с нещо, да ви помогна да стартирате. Някой от вас работи ли? Двама души? На фул тайм или парт тайм или... Парт тайм. Часово. А другите? Стажувате. Стажувате. Търсете си начин. Истината е, че става с бачкане и с учене. Нашия дигитален свят сигурно много професии ще изчезнат и ще останат професиите на мислещите хора, че това работите не са добри. Сервитьорка, ще има една лента, сядаш на масата, поръчваш се салата. Ами да, и ще има скъпи ресторанти, където ти носи човек. И ефтини ресторанти, като Макдоналдс, примерно, или такива по, които отиваш, сядаш, няма човек. Както има бензиностанции без хора. В България няма, но, защото се краде. Но по белия свят има, отиваш там, аз съм ходил в северните страни, една кредитна карта, цък, наливаш си, няма човек. Нали? Автономни таксита, знаете, вече има компании, които взеха мултимилионно финансиране и ще го направят. Тоест таксиджията ще изчезне като професия, ще изчезнат вероятно част от готвачите, не всички. Просто неща, които са по рецепта, мусака и сега ще ги прави робот. И ще едеш мусака за 60 стинки, не за 6 лева. Просто ще има ефтин ресторант, където готвят роботи. Да. Искам да питам, мисля, че бях казвам в едно интервю, че политиката на този етап не се ме изпати индустрията, защото не разбира просто от тази тематика. И сега това... Зависи по кой начин, да. Въпросът е дали политиката се меси в IT индустрията. Глобалното гледнато меси се отсякъде, защото нали, Google е най-голямата разузнавателна, нали, информационна агенция в света, пример, нали, която е собственост на NSA, National Security агенция на американците. Нали, и помежду другото, в замяна на това, нали, те получават правото да правят бизнес. Замяна на данните, които... Това е общо известно, знае се, така е с всички големи. Тоест, един ден, ако ние станем големи, или ще фаем на хорото, или ще наликвидират. Няма как. Това е такъв ни е света, в който живеем. Така че политиката меси ли се? Да. На по-ниско ниво, това, което аз съм казал по интервюта, е, че в България мутрите и политици и такива хора не се месят много-много в IT сектора, защото просто не го разбират. Тоест, представи си, ако ти отидеш и отглеждаш царевица в Добруджа, нали, и ще дойдат мафиоти и ще кажат, опа, царевица, нали, плащи се тук или ти не можеш тук да отглеждаш царевица, или представи си, отиваш, строиш хотел, нали, ти трябва имаш 68 разрешителни. Все някъде ще те отрежат, нали, ако не си платиш, или ако не си с тях, или ако не си, нали, такива мафиоти и интереси, политици и така нататък успяват. Това е ти тук, какво е? Фащаш се за едни американци и си програмираш. Те дори не знаят кои са ти хората, нали, те нямат лесен начин да те проследят и да разберат какво правиш. Имат начин, ама не е лесен, нали, защото това, че строиш хотел, внасяш всички документи и планове в общината. Ти не можеш тайничко да построиш хотел. А тук един програмист тайничко може да направи новото Android приложение без никой да знае, че това се случва. Освен това, ако вземат да го спъват, ами мести са в Гърция. По-хубаво време, плажове, какво толкова, нали? Мести са, какво му пречи? Нищо не му пречи. Има си лаптопа, има си интернет. Това е за това, които не могат да имат гранилото. Ами, факт. Факт, този сектор също е и с дигиталния маркетинг, между другото, защото ти си правиш откъщи нещата. Трябва ти. Сигурно сте чували, има едни дигитални номади. Това са хора, които пътуват по света и работят по кафета. Има такива. По коворкинг спейсове, по кафета и просто си пътуват и така нямат дом. Някакви номади такива. Много интересно. Кажете, не вали вълнува нещо? Ами питайте. Аз слушам въпроса. Кажи. Дали може да препоръчаш някакви места, от които да четем за иновациите в дигиталния маркетинг? Първо, където ти се информираш. Места, от където да четем иновации в дигиталния маркетинг.
Следете авторитетите в тая област. Те блогват, те таковат. Примерно в Google имаше един мат, който прави search engine. Нали? Аз не съм в дигиталния маркетинг. Мога ви кажа, аз откъде следя за програмиране. Нали? Имам 5-6 сайта, които следя редовно и те са авторитетните в това. Във Facebook съм се вкарал в 7-8 групи и само там, ако стоя, па ще се науча всичко ново. Тоест, в момента, значи, моята препоръка е вкарайте се в общности на такива хора. Просто намерете групите във Facebook, които са по тая тема. Там достатъчно много хората шерват. Не мога кажа единствено, ето този сайт, той е източник, нали? Защото той не е единствен. Това е толкова богато, че ако цял живот само четеш статии за дигитален маркетинг, няма да ти стигне живота. Трябва да филтрираш. Като през времето се научи да се справиш с негативизма, с хейта, който тяло се увеличава, който успява. Аха, как се справим с негативизма на другите хора, спрямо мен или мои проекти? Ами, в началото боли, нали, някакво такова. Викаш, аз толкова много се старая, толкова много, нали, енергия вкарах и тук някакви хора ме псуват, нали? После разбираш, че е нормално. Тоест, ако смениш гледната точка и кажеш, аха, явно правя нещо значимо, виж, вече си имам хейтери. Нали? Помислете от тая гледна точка. Що никой не хейтва нещо, де ти си писал съчинението ти по литература? Ами, защото не е толкова важно. Нали? Смисъл, стигнал е там до 10 човека в класа и това е. Ако е стигнал до 1 милион човека, и е готино, ще го харесат 800 хиляди, 200 хиляди, ще кажат, той е пълен тапанар, купили са го от не знам си кой, работи за американците, работи за руснаците, работи за Мусад и т.н. и т.н. Свикваш. Аз нямам такъв голям проблем. Все някой път имат основание, някой път приемо сгафваш и уния почват да те ядат. Нали, тогава търсиш начин, нали, може би от една страна се извиниш, си признаеш, от друга страна да намериш начин да не се повтаряш, ако им потърпеш и търсиш начин и компенсираш. Прео ни бяхме направили промяна в учебната програма, изкочиха хората, тук ви сте лоши хора, не знам какви сте, ние си искахме да завършим и ние им казваме, добро, даваме ви по един безплатен курс, по избор. И хората казаха, да, тия тук малко ме прецакаха, не, обаче ми дай един безплатен курс и избера, нали, което е, ето ви някакъв вариант. Да, това е, между другото, е Reputation Management, ако се върнем на маркетинга. Има такава специалност. Reputation Management. Това са хора, които изграждат имидж. Това са дигитални пиари. Примерно, представете се, наводнява се един хотел и му се разнася славата, че там е малата страка. Как връщаш имиджа на този хотел? Ами, пишеш достатъчно авторитетни хубави статии, подкрепени се, първо правиш проблема, разбира се, защото той, ако е наводнен, нали, и да пишеш, че не, някой ще отиде и ще снима и ще посне. Нали. И след това пишеш достатъчно много позитивни статии, които избутват другите. Тоест, те стари ще останат, ти не може да ги махнеш. Имах един колега, който го бяха снимали в Господари на ефира. Бяха го набедили за измамник, той не беше, обаче хора и обясняват, че нямаш сестра. Нали. Идват едни хора и обясняват някакви работи. И всъщност беше много зор. Той даже, мисля, че там намери някаква връзка, дари пари, видеото изчезна, оказа, че видеото го има в VBox на още 7 места, оказа, че видеото не може да изчезне, нали? Той се смени прическата. Много интересен случай беше. Аз вярвам, че той всъщност не беше сгафил, беше се просто наврял между интересите на едни хора, които не трябва. Както е бизнес взаимоотношение, там беше пак. Хейтъри от едната страна и хуи неща. И той почна да прави хуи неща в големи мащаби и хуите неща за, как кажа, излязох отгоре. И уния, само ако знаеш, ще се поровиш, нали, на седма страница някъде ще излязат. Но само не е преповедите доста хора в софтуерния университет, ние с партнерството с Христо. Обаче, каква ти идеята, когато добавиш нови хора, нали, и си по-стартираш? Дали да им даваш проценти, какво да им даваш, как да им помагаш, дали да им помагаш такива неща да имаш? При старта и предприемачеството въпросът беше
какво правим, когато имаме нови хора, как да ги мотивираме, дали да им даваме проценти или на заплата. Мой отговор е такъв. Процент се дава за човек, който с пари не може да се купи. Всичко друго е грешно. Значи да вземеш, да дадеш процент, примерно на момичето, което е на рецепцията, ами ако лесно можеш да си намериш друго, нали, това не е ключов човек. Обаче, ако имаш човек, който е гениален, нали, и който не би работил за, как кажа, ако трябва да го наемеш, ще излезе твърде скъпо, просто не може да си го позволиш. Трябва да е ключов първото нещо, т.е. трябва да е човек, който е близко до незаменим, нали, такъв къвто не може да намериш, exceptional хора, само на такива може да се дадат проценти. Първо. Второто нещо е, че ти трябва да се съдружаваш с хора, които те допълват, а не идентични с теб. Типичният случай е, двама програмисти са събрали и правят фирма. Голямата потия. Трябва ти един програмист и един бизнес човек. Кой ще продава? Двамата са много добри на Java. Кой ще продава? Ми няма. Ще наемим. Айде наеми. То не става така. Доброто не... Значи, специално дигиталното предприемачество, трябва ти един добър човек за продукта, да го измисли, да го направи инженер. Прямо правиш нови коли, които карат на ток и издържат по 500 км с зареждане 10 минути. Да, трябва ти един да го направи. И ти трябва поне още един, който разбира от бизнесчеството. Кой ще намери финансирането? Имаш идея, но нямаш пари. Кой ще ти го направи маркетинга? Значи трябва допълване да има, според мене. Има го и дозата късмет, нали, сега трудно е да ти кажа. Аз, примерно, с Христо се съдружих на първата седмица, откакто го познавам. Абсурдно звучи, нали, хората така, тук трябва да познаеш човека, се едно ще се жениш за него. Ема не, не е винаги така. Просто видях, че е човек, с който се работи, който бачка здраво, мисли, разбира от финанси, разбира от бизнес, разбира от управление на хора, аз пък разбирам от обучение и от програмиране. И се допълваме много хубаво. Иначе в момента аз не управлявам толкова хора, аз се отдръпнах. Просто знам, че моето призвание не е това. Моето призвание е да иновирам, да измислям нови начини, да обучавам хората по-ефективно и т.н. И всъщност ние си имаме изпълнителен директор, който оперативно менажира хората, прави си срещи, постоянно траква проектите, кой до къде е стигнал, дава бонуси, наказания и т.н. Аз това не се занимавам, аз съм си даско. Даже аз имам шеф. Да, знаеш колко е готино. Значи много хора казват, аз като стана шеф, колко ще е хубаво. Ле, шеф значи да носиш цялата отговорност. Това значи, като се щупи нещо в неделя, ти да го оправиш или да намериш кой да го оправи. Аз не се занимавам. Има си хора, които си провеждат изпити. Аз съм даскал в един от курсовете и паралелно развивам три нови направления, които са стратегически важни за нас. С това се занимавам, но аз не се занимавам с чистачката. Не се занимавам с найема, па че протекли туалетните, па че някой пешо щял да напуска, защото не знам си какво, па че се изчупило видеото по не знам си кой си курс, трябва да се презапиши, има си хора. Така че, моето виждане е, човек трябва да си намери, ето пак тук се връщам, нали, професия или длъжност или занимание, което го вдъхновява, което усеща, че е неговото. И тогава той се чувства добре. Ако ти си роден за зъболекар и работиш като, да я знам, секретоводител, ими, няма ти е кеф. Няма ходиш с кеф за работа, резултатите ще са ти ниски и всичко остава. Последно вас има питане. Защо продължавате да вървите толкова в България, когато вече свършват хората, които просто не може да останат на България? Ами да, въпросът е защо държа в България, не излизаме навън. Истината, че работим и проекти за навън, но то не е по-скоро странично. Вероятно или ще тръгнем онлайн да правим нещо много яко, или ще разширим. Под разширяване в България едното е по възрасти, което го правим. Деца, първи клас, градина, училищна възраст и така нататък. Второто е регионално. Ето сега Бургас, да кажем, Пловдив и други градове. И третото е по професии. Тоест тръгваме от софтуера, продължаваме дигиталния маркетинг. Тотално друга сфера.
продължаваме дигиталните изкуства. Тотално друга сфера, в един момент ще са повече. И паралелно с това, виж сега, имаме 24 часа. Или правиш едното, или правиш другото. Когато правиш две неща, се счупват и двете. Обикновено е така. Не може да учиш три специалности едновременно и да ходиш на работа. Значи или специалности, да ги учиш, ще са помежду другото и ще ходиш само на изпити. Нали? Или работа ще е помежду другото, или само едната ще е важна, пък другите са ти помежду другото. Аз помежду другото играя футбол, но не съм добър футболист. Нали? Но си играя, така за кеф. Ходя си два пъти седмично. Така че човек си избира и си намира къде да сложи фокус. Аз чувствам, че България ми е мястото и че тук ще имам повече стойност. Да, знам, някакво вътрешно ми е такова усещане, че тук ми е мястото, че трябва да помогна първо на тая държава да живеят хората по-добре. И после и на света. Та. И второто, че имаш 20 проекта, виждаш два от тях. Другите са в опашката, аз имам проекти в опашката. Искаме и гимназия да правим, искаме и какво ли не, нали? Ма това си големи проекти в опашката. Значи в момента, ако не работи добре обучението, слагам всички сили там да заработи. Трябва да заработи толкова добре, че аз като изляза да не са предсака качеството. Което е много трудно. Особен стартап, който се гради на един-двама души и те отиват да правят нещо друго, с громолясване много често. Нали? Представи си махаш главния инженер на една стартираща компания. Тя приключва. Обаче ако е компания с 800 души, един човек вече не е толкова важен. Добре, много говоря. Добре, това ще ги образуваме, нали, на толкова. По-голема проблема, че ние изчезваме като нашите. Толкова по-образуван един човек, толкова малко деца прави. Голям проблем е, за който аз нямам решение. Мисля се, че това е проблем на цивилизованите нации, нали? Колкото са по-цивилизовани, толкова повече изискване имат, толкова повече желание имат децата им да живеят добре, да живеят осигурени, образовани. Истината е, че според мен има някакъв природен баланс по някакъв начин. Ако махнеш простите, ини хора ще изпростеят, ще вземат тяхното място. Ако махнеш умните, ини хора ще поумнеят. Има някакъв баланс в природата, поне според мен, виждал съм го, нали, дето се вика, имаше един човечец, дето не го харесват много, дето беше поизчистил Европа от мангал, нали, грубо казано, в свят, нали, ще ме наведите за нацист сигурно, но знаете, че си е проблем, нали, ниско образовани хора от третия свят, които отиват да правят порази, нали, има го, това е проблем, и вижте как се върна. След време. Тоест, това не може. За да има богатство на едно място, трябва някъде да има бедни хора. Значи, когато ти си богат, когато може да изкупиш повече от другите. Значи, автоматично трябва да има и по-бедни от теб. Не може да си богат, ако няма по-бедни от теб. Нали? Или може би трябва нещо там да се промени. Може би роботите трябва да работят. Нали? И всички имат роботи, които им носят храна, носят им там, което имат нужда. Нали? Или както казвам, източните философии, нали, не може да има тъмнина без светлина. Значи, за да ги различаваш двете, не може да има добро без лошо, не може да има. Те, че аз съм оптимист. Значи, и едното ще го има, и другото ще го има, и няма да изчезнем. Значи, светлината няма да изчезне, защото ще стане всичко тъмно. Да, няма, то те е било сигурно в началото и от някъде се е появила светлина. Природата си знае работата. Философия дълбоко стана. Най-добрата от всичката печалба от софтуерния университет, понеже тя пари умните хора не ги просто изпърнят. Какво ги реинвестираш? Реинвестирам, давам за каузи, с които за мен си... Да, въпрос е какво правим с приходи, печалби и т.н. от софтуни. Ами една част оставям за себе си, нормално, за да си осигуря дом, нали, жилище, такива простички неща. Оттам нататък една част много значима реинвестираме в хора. Примерно аз сега съм не от двама души да пишат книги, които са безплатни. Правя го преди сам, вече не смогвам. В момента аз си ги ръководя и те пишат. Давам за някакви социално смислени каузи в нашата посока обаче. Нали, смисъл не давам за борба с рака,
което също е голям проблем, но аз не мога помогна там. Докато в образованието мога помогна, защото имам ноу-хау, имам знания, идеи и така нататък. И всъщност даваме за растеж и за такива неща. Да, това пак е философски въпрос. Въпрос на ценности. Какво правиш? Аз не искам да имам хеликоптер. Не искам да имам къща за 6 милиона на центъра на София. Нали, хубава. Не искам да имам... знаете, богаташите какво правят. Яхти, хеликоптери и така нататък. Аз искам просто хората да живеят по-добре. Тоест, ако имам много, аз бих дал и на другите. По някакъв начин, директен или индиректен. Да даваш образование, означава да даваш по-добър живот на много хора. Да, някаква такава философия. Така че... Все още сме малки, не мога кажа, че някакви големи пари сме искали. На плюс сме, но... Не сме с мащабите на мултимилионните корпорации, които мълчат да си купят една държава. Както и са го правили. Добре. Аз ще трябва бегам. Имате въпроси.